Днес стотици, а може би хиляди ще излязат на протести. Те са в подкрепа на момичета от Стара Загора, което бе обезобразено от приятели си с макетен нож. Протестите са вик на обществото против жестоките, определени дори от прокуратурата като садистични случаи на домашно насилие. Сега се отправяме в Стара Загора. Подробности очакваме от Жоро Манев за подготвения протест там. Както казах още в началото на предаването, около 23 града ще се включат в тези протестни шествия. Жоро, здравей! Здравейте! В протестното шествие ще се включат и всички работещи в фондация Мисия Криле, където се намираме в синята стая. За съжаление, те коментират, че подобни случаи на насилие от деца до възрастни, пълнолетни и непълнолетни съвсем не са рядкост. Това е причината сега да разговаряме с Диана Димова. Вие ще присъствате на този протест, но имате и вашият апел. За съжаление, работите с хора пострадали от насилие. Увеличават ли се тези случаи? Какво трябва да кажем на обществото и какво ще кажете вие тази вечер на протест? Здравейте! Благодарим за вашия интерес. За съжаление, по поредният доста тежък случай, който шокира цяла България. Това, което е много важно да се знае, е, че случаите не просто не намаляват, те продължават да се появяват дали през неправителствени организации или в институции, в зависимост от тежестта на раняванията. Хората търсят на различни места помощ. При нас можем да кажем, че се обръщат жени, които нещо се е случило с тях, търсят информация. Много от тях искат да останат анонимни. Не защото само се страхуват от извършителите и последствия за тях, но и за това, че те не продължават да нямат доверие на правораздавателните органи. Много от тях отказват да подават искови молби или съответно сигнали до прокуратурата, дори в случай на заплахи за убийство, защото споделят с нас, въпреки всичките ни опити да ги окуражим да го направят, че те нямат доверие. Мисля, че последният случай разкри колко много несъвършенства има системата, доколко тя действа ефективно. Тепърва ние също като организация ще искаме да разберем и на днешния протест ще задаваме много въпроси. Диана, това обаче, което вие се стремите да правите, вие за разлика от институциите, не чакате експертизи и така нататък, какво може да се направи в подобни случаи? Вие появявате нетърпимост, вие дори подавате сигнали, едва ли не като разследващи поднавате много добре закона в случая за насилие над жени и въобще за домашно насилие. Не е лесна тази роля да си между пострадалите и между институциите. Обикновено наистина на хората имат по-голямо доверие на гражданските организации, които профилирано работят по темата, но е много, много важно да усилваме техния глас. Така че ние непрекъснато се застъпваме и се опитваме да помагаме тези хора да бъдат чути и да получат навреме и справедлив процес по отношение на всички издевателства, които са се случили с тях, което уверявам ви, никак не е лесно. Според вас и вашите наблюдения от дълги години спрямо домашното насилие, има ли пропуски на съда и прокуратурата в този случай? Разбира се, че има и искаме да има прозрачност, не всяка институция да прехвърля отговорността на другата, но искаме да знаем конкретно какви действия са предприети, доколко навреме те са предприети. За нас един от ключовите въпроси, които ние задаваме на районна прокуратура Стара Загора е в кой момент точно те са разбрали, че има заплахи и закани за убийство, тъй като ако се споменава, че това се е случило, те са разбрали след петък, когато гръмна целият скандал в страната. Това означава, че има сериозен провал на разследването, което е протекло около един месец. Ако са знаели в началото, още когато заплахите са осъществени на 24 и 25 юни, това означава, че някой е пренебрегнал тези сериозни заплахи. Едно от много важните неща, които ние първо правим, когато дойде такава жена, когато дойде такова момиче, задължително първо проверяваме две неща. И дали има болест на ревност от страна на човека, който я заплашва. И второто нещо, дали има закани, дали има заплахи за убийство, защото това вече квалифицира по друг начин нашата стратегия, дали ще тръгнем с искова молба по закон за защита от домашно насилие или съответно сигнал до прокуратурата. Това е много важно. И това се случва обаче с месец закъснението го и Стара Загора точно по този случай. С специални тениски ще бъдат облечени представителите на фондация Мисия Криле на тази вечершния протест, който стартира от 18 часа пред Съдебната палата в Стара Загора. Благодаря.
Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Ще проследим всички шествия в градовете на България до вечера в подкрепа на 18-годишното момиче.